моят приятел познат Петър, той имаше машината. Извикам от тях да ида да пия вода. Аз си купих машината, защото първо ходих да взимам вода от него. Той живее на Хитрола, аз живея на час и половина път от него. И ходих 2 пъти да взема. Аз викам, мен по-ефтино ще ми вземе да си купа машина, колкото аз да дам 10 паунда за отиване и за връщане. И за това аз инвестирам в тази машина. Защото за 2 часа аз изпих 2 литра вода и ходих 6 пъти. Как тялото ми се дезинфекцира. На следващия ден имах 3 дена главоболие. Като мен си сами. И семейното ми Обичаш тяло приема тая алкална вода и се стресира. Получава се аз и доста стрес. Но отмина, защото знам, значи може да заболи стомах. Да, това е сигурно. Но по принцип компанията препоръчва, когато си купиш машината, да започнеш с 8,5 Kangen water 925. после да Peace. вдигнеш една седмица на 9 пека